За човешкият организъм пролетта е най-тежкото време през годината. Увеличава се авитаминозата. Трябва да приемаме повече витамини, за да се адаптираме към промяната във времето. А най-добрите източници са пресните плодове и зеленчуци. Нещо любопитно. Вече се изследва връзката между свойствата на храната и нейния цвят. Лилавите зеленчуци и плодове, например, влияят върху духовността и интуицията на човек. Така, например, червените храни, ягода, томат, цвекло ни зареждат с енергия. Придават ни сила и сигурност, избавят ни от депресия. Жълтите плодове и зеленчуци, като банани, ананаси, царевица, ни зареждат съзнание и мъдрост. Влияят добре на мозъка. Кафявите храни, като кафе, шоколад, елда, дават състрадание, честност и добрина. Зелените премахват напрежението и главоболието. Колкото по-светли цветове, толкова по-ведро настроение. Особено портокалите много добро настроение. Добре ми влияят. Като е оранжев цвета и оранжевата TV7, страхотно. Яще плодове и зеленчуци, освен с витамините си, с ярките си цветове, те ще ви заредят и с жажда за живот. За TV7, Ваня Бонева.